Окей. Днес продължаваме с следващите части от HTTP. Като това, което ще разгледаме най-вече, са само атаки. Тоест, тази лекция е само с лоши неща. Така, за да може да продължим нататък, едно бързо припомнене. Разликата в трите протокола, които всичките наричаме HTTP. Всичките от тях имат HTTPS версия, т.е. TLS, върху който работи HTTP-то. HTTP 1.0 основно, когато имате да използвате един ресурс, да изпратите една информация и повече да не поддържате този connection, тогава се използва, за да може да кажете и на сървъра да затвори connection и да не се занимава да използва повече ресурси. HTTP 1.1, основното нещо тук са Keep Alive connection-ите и пайплайнинга. Като другото важно нещо е трейса, днес ще разберете малко по-късно, че е една опция, която трябва да забраним навсякъде, защото се използва за атаки, а Connect-а очевидно също може да бъде използван за атаки, защото може да се вържете през този веб-сервер, който ви дава възможност да използвате Connect към някой друг сайт, без да ви знаят кой сте. HTTP 2.0 просто прави интернета много по-бърз. Изключително по-сложен протокол, изисква доста интересна имплементация. HTTP 2.0 се поддържа от много малко веб-сервери в момента, поддържа се основно от Nginx и Apache. Като Nginx бяха първи, преди Nginx и Apache единствените веб-сервери, които поддържаха 2.0, бяха имплементации на Go, които са излезли от Google, естествено. И пичовете от Go екипа доста добре се бяха постарали да направят по-бърз дори от Nginx този сервис. На съжаление, по-бързата версия никога не е била open source-вана. Само е показвана на конференция. Така, реализациите на HTTP протокола. Тя да имате предвид, че тъй като това клиент и сървър, съответно клиентите най-вероятно сте запознати с тях. Internet Explorer, не го ползвайте това нещо. Edge, не го ползвайте това нещо. Firefox и Chrome, двата хубави браузъра. Safari, за който до там е опрял. И в общи линии с това се приключва с основните браузъри, с които сте запознати. Освен това, имаме текстови браузъри. Аз не винаги ползвам интернет през графичен интерфейс. На мен понякога просто ми трябва текста от дадена страница, като например листа с файловете на тази страница, за да мога да си ги насваля всичките файлове. Такъв текстов браузър е Links и другия Links. Единият е с Y. Сега ще покажа набързо за по-лесно. Така. Links. Така. Oh, yes. Така, ето ви Google. С те при малко си говорихме за кирилица. Да, има кирилица, да, малко шлокавица, обаче има този браузър. Така, другото нещо, имате един друг, който е малко по-развит, другия Links. Той ви дава малко по-добре структурирана страницата, изглежда доста повече като истинската страница. И другото нещо е curl.http google.com. Ами, в случая, защо ви показвам curl? Защото другите два браузъра ви показаха директно страницата, която вие очаквахте да видите, не Google. Обаче с curl, тъй като той е тъп браузър, буквално, тъп, не, хубаво е, че е тъп, не, понякога просто ви трябва някой тапак, за да мога да свърши работа. Кърла в тази работа е перфектен. Тоест, тук вие виждате, че имате един редирект. Има един линк само на тази страница, ахреф е това към Google.bg, не е така. И пише 302 move, ей какво си, не е така. Сега обаче, така, тъй като не сме редиректнати, браузъра не е скрил от нас, че ние сме отишли на някоя друга страница. Защо го казвам това? Защото има един тип атаки, които са точно такива. Да ви редиректнат на друго място без вие да знаете. Защото браузъра просто следва съответно нататъка информацията, разбирате ли? Съответно той ще следва следващата страница и вие никога няма да разберете, дори няма да се усъмните, защото вие сте си отворили google.com, а пък то вижте какво ви отваря накрая. И ако не се загледате внимателно в адрес бара горе на браузъра ви, няма да разберете за какво става на въпрос. Просто ще си продължите нататък. Другото важно нещо на curl е, че с него може да извадите реално хедерите на съответния request, т.е. това, което ви връща сървъра от другата страна. Съответно, виждате тук, че има някаква информация, която е допълнителна. Сега, ако request, например, нещо като нашия сайт,
Така, и той е тук, е така, ще ни изпрати на някакви неща, но мен по-интересното ми е, когато отворим самия application. Забележете ни колко много неща виждаме тук, които по принцип браузъра няма да ви ги покаже. Нито линкса, нито другия линкс, нито Firefox, нито Chrome ще ви ги покаже тия неща. И ако вие реално се интересувате да разберете вашия application заре какво прави, или този application, който атакувате, или проверявате просто, Curl е вашия най-добър приятел. По принцип Curl е имплементиран в две части. Имате libcurl, библиотека, с която може да инкурнете във всеки един ваш софтуер, и самата Curl бинарка, с която може да направите това нещо. Използвайте ги и двете неща. Така. Сървърите. Сървърите се делят на няколко типа. Основно имате стандартните широко разпространени сървъри, като Apache, Nginx и IIS. Имате други, които са по-леки, обаче с по-малко функционалности, като TFTP, HTTP и WhiteHTTP. Те са много по-леки, под леки разбирате, не че тежат по-малко, използват много по-малко ресурси на самата машина и съответно, тъй като използват много по-малко ресурси, могат да хендълнат много повече реквести. Основният проблем за хендълването на реквестите ви е колко мегабайта трябва да има всеки един процес или тред, който ще ви хендълва connection. Тези двата хендълват супер много connection, обаче сметка на това не може да направите някакви по-сложни неща, като например, ами сега application-а ми вече няма да се отваря на path 1, тя се отваря на path 2 директориката и сега това нещо, за да може да го реализирате в THTPD и WhiteHTTP, най-вероятно и тук спекулирам, не съм чел документацията скоро, ще трябва да направите symlink на файловата система. Ако използвате Nginx или Apache, просто вътре може да сложите един header access rule за Apache и да кажете path 2 винаги сочи към path 1 или обратното и сте си решили проблем. С Nginx по подобен начин може да му кажете rewrite на тоя URL и по-интересни неща може да направите с конфигурациите. Тоест Apache, Nginx и IIS имат много богата конфигурация да направите магии. Тия магии, за съжаление, повечето програмисти почват много да ги абюзват. И, примерно, може да кажете само за тази директорика искам HTML файловете да са с content type application hix httpd php edicose. При което всеки един HTML файл вече ще бъде паснат не директно като на HTML файл, който трябва статичен да се предаде нататък, а ще бъде подаден на PHP application-а, за да може да ви се генерира някакъв HTML. Разбирате ли, това са богатите опции на тези веб сървъри. Освен това имате и едни минималистични веб сървъри, които са просто да може да си пуснем нещо. Такива сървъри обикновено се използват на Embedded device, като да кажем вашия wireless router, може да го приемете като embedded device. Не, машинка, която има процесор от 6800 MHz с 60-100 MB RAM и някакви малки количества ресурси. Тези минималистични веб сървъри ви дават възможност все пак да сервирате някакъв контент, не, което е хубаво. И последната част, която е по-скоро за мен са към минималистичните, са application сървърите. Когато някой разработва софтуер, самата му библиотека, с която пише софтуера, му стартира веб сървър. Примерно Rails си има собствен application сървър. Django си има собствен application сървър. Moose, примерно, също си има собствен application сървър. Какво значи application сървър? Това означава, че вашия application реално хендълва и HTTP connection. Тези application сървъри рядко са много добри в хендълването на хиляди милиони connection в секунда. Обаче, тях може да ги сложите за някои от по-бързите, примерно зад един Nginx, може да сложите 5-10 такива application сървъра. Тоест да си пуснете 10 пъти application на 10 други машини и отпред да имате само един Nginx, който може да разпределя connection-ите към всеки един от тия application сървъри. Защо е важно да имате application сървъри? Защото application сървърите реално зареждат целия ви application, държат го в RAM-та и го правят изключително бърз, т.е. всеки един request се обработва от нещо, което е в RAM-та. Ако използвате други подходи, като например на PHP-то през FPM или MicroWSGI за Python и Perl, тези неща стават доста по-бавни, защото при известно време FPM-а трябва да стартира нов процес и този процес да зареди вашия application. При което не, вие чакате да се прочете вашия application от диска, да се резолвнат всички dependency и така нататък, което не ви се струва като много до момента, в който не почнете да удрете 1000-2000 реквеста в секунда на вашия уебсайт. Така, защо говорим за тия реализации? Защото в 99.9% от случаите HTTP не е виновен за проблема, който говорим. Проблемите с сигурността са по-често в браузърите или в имплементацията на сървъра.
И под браузъра, разбирайте, един от тъпите експлойти, които имаше едно време, беше в вашия браузър, просто си пействате URL, който е над 4K. Тъй като знаем, че URL е една линия, ще бъде максимум 4K. Очакваме от другата страна сървъра просто да ни каже, че има някаква грешка и да ни върне, че не може да обработи реквеста. Обаче от другата страна сървъра приема целият реквест и крашва. Толкова просто е. Единственото нещо, което трябва да направиш, ето това. Друг подобен казус с абсолютно същото нещо. Един голям URL, над 4K. Обаче, ако сте запознати с това какво е буфер overflow, идеята е, че то overflow към някакво нещо друго и това, което правите е след 4096 байт, просто слагате данните, които искате да бъдат в съответното нещо и се оказва, че може да направите remote execution. Ето това са неща, които са проблеми с имплементацията на сървъра, които са довели до несигурност. Използваме HTTP протокола като пренос на тия данни, за да го атакуваме. И повечето хора казват това е HTTP атака, защото е на под 80, сървъра говори HTTP, клиента, който е направил атаката е HTTP, но протокола не е виновен. Разбирате, имплементацията на протокола е в грешка. Така, в приложенията самите, в браузърите, по-скоро първо да не спомена, в браузърите имате неща, като например сървъра връща някакви данни, примерно хедъри по по-различен начин подредени и браузъра крашва. В браузъра има най-честите атаки, които са, ще ги видим малко по-нататък, са свързани с това как се хендълва информацията, която е подадена от сървъра. В случая тя може да е крафната от нашия атакуващ, ще видите след малко. И браузъра прозрачно за вас, без да ви пита за каквото и да е, да отиде на друг сайт, да преведе парички на някой друг, всякакви такива неща, които браузърът е използван, като вземете го така, браузърът е чук и вие сте използвали чук, за да прибиете някого. Точно така се използва браузърът в тези атаки. Той не е самия, той е виновен, той си рендерва пейджа така както трябва, по-стандарт, всичко му е окей. Просто данните са предадени по много приятен начин, за да може да прецакаме юзера на браузъра. Самите апликейшени, които генерират динамичния ви контент. Това, както ви казах вчера, почти всичко в момента е динамичен контент. Слагате си един WordPress, WordPress е динамичен. Слагате си една Joomla е динамичен контент. Слагате си едно Django, динамичен контент. Rails, динамичен контент. Всичко това генерира HTML, CSS, JavaScript on the fly. В зависимост от това какви параметри сте подали на съответния сайт, то генерира различен HTML. Възва се за вас към сървъри отзаде, за бази данни, взима информация въобще, всичко това. И какво се получава? Вие като потребител на това нещо, на този сайт, ако му изпратите някакви неща, които той не е подготвен да хендълне, се оказва, че вие можете да влезете в сайта, да едитвате articles, да пишете от името на някой друг, да превеждате парички, да си купите нещо. Въобще не, тъй като всичко в момента върви през интернет, реално може да правите всичко. И под всичко, разбирайте, има такива сайтчета, през които ако си логнат, може да шатдаунеш, примерно центрофугата на ядрен реактор. Не се шегувам, тия неща са публично достъпни в интернет, всяка година някакви хора просто имат желанието да намират такива неща и да оповестяват на целия свят колко тъпа е сигурността на тия устройства. Има такива неща, не се шегувам. Така, следващото нещо е като проблеми е лоша конфигурация от страна на администраторите на тези сървъри. Защото там нещата са като, например, вие сте казали, трябва да направим на тази директория, всички, които трябва да достъпват, да бъдат само от офиса ни. И казваме ми, офисната ни мрежа 192.168.0.0.24, тая мрежа трябва да достъпва тази директорика. Една директорика по-навътре, обаче дошъл другия администратор и казал, не знаеш, че в една директория по-навътре имаме едно софтуер, че лето искам да мога да го виждам от вкъщи и статистики, затова там ще му дам all from all. И какво се оказва? Една директория навътре вече всеки има достъп, само трябва да знае тази директория и всеки може да отвори всеки един файл, който е вътре, защото втория администратор не си е говорил с първия. Да? Спокойно, ще стигнем, има два слайда за това. Основното нещо, просто, което се опитвам да покажа тук е лошата комуникация между администратори. По някой път втория администратор, не е втория администратор, е application developer, който е решил да каже, аз много добре разбирам как трябва да се конфигва една система и по тази причина ще сложа тук allow from all.
Има много други такива случаи, в които администратора просто не е знал всичко свързано с съответната конфигурация, която той прави. И като добави един ред, може да обезмисли примерно 50 реда друга конфигурация, която е направена за контрол на достъп. Като например, просто да... Примерно това с Allow беше много добър пример. Има и други такива, примерно с Mod Security Rule, да Allow-ните трафик, който по принцип бихте с други 50 рула нагоре, вие сте забранили, обаче с един Mod Security Rule малко по-надолу, вие сте обезмислили всички останали или по-нагоре, зависимост както с коя версия сте. Така че, разбирате ли, грешна конфигурация има навсякъде. Това е изключително често срещан проблем. И много често, след като оправите една така честа конфигурационна грешка, заради deploy процес, някой забравя да апдейтне в гита и така нататък, се оказва, че тая конфигурация се връща пак и пак и пак много пъти за една година, докато това нещо се изчисти. Имайте го предвид, т.е. ако вие видите, че имате някакъв такъв security проблем, свързан с конфигурация на даден сървър, и те го оправят, е много възможно, примерно след 2 месеца, пак да го има, абсолютно същия на същото място. Дори може това вече да отишло и на много други места, защото, примерно, девелоперите са копирали тази директория в други директории и всичко е станало 6. Така, много хора казват, че най-лесният начин да защитим едни файлове в уеб е да ги слагаме в директория, която не е достъпна през уеб. Което изобщо не е така, защото ще видим след малко с path traversal атаките, как това нещо става много по-достъпно. Какво имаме предвид? Дърво на директориите, знаете, в Unix започваме от slash и влизане навътре. Дори с Windows пак не започвате примерно от C-то и влизате навътре в директорията. Ако приемем, че имаме home page директория и в нея имаме директорика www, в www сме си сложили всички HTML-и, които трябва да се виждат от интернет, обаче на web сервера... Добре, това ще го обясня направо на Павта Върсова. Освен това, други неща. По принцип, файлове, които не ви трябва да бъдат достъпвани през интернет, би следвало да ги забраните. Това е много важно. Обаче има един много неприятен проблем. Маркетинг хората. Много ги мрази от гледна точка на сигурност, защото те искат неща, като например, за всеки невалиден URL, който имаме, искаме да се стартира, примерно, нашия web application, да ни каже, че еди кой се опита да лобнен, че еди кой се опита да отвори невалиден URL и да му предложим различни неща, зависимо от това, от коя държава идва. Маркетинги са много хубави хора, продават много, правят ни фирмата голяма, обаче когато става на въпрос за сигурност, това е бати ужаса. Защото вместо сега да забраним абсолютно всички невалидни URL и да върна просто грешка not found, сега трябва това нещо да бъде пренасочено към нещо, към някакъв софтуер допълнителен, който трябва да се грижа за него. Много хора си казват, окей, няма никакъв проблем, аз примерно всички PHP-та ще ми ги екзекютва веб сервера, обаче админа, пред някаква причина, тая вечер, точно в 6 без 5, решил да пълня конфигурацията на веб сервера и PHP-та вече вместо да се пасват от PHP-интерпретатора, излизат в clear text. И в тия PHP-та, ако сте сложили като, например, името на базата, юзера за тая база и паролата за тая база, те вече излизат в clear text. Само защото вие счупена конфигурацията на веб сервера, се оказва, че вие ликвате юзера и паролата за вашата база. И IP адреса и така нататък. Т.е. всичко, което не трябва някой да се вържи към вашата база и да дъпи цялата база. Другото нещо е, че тук сме написали PHPS. Има едно разширение на PHP, PHPS, което ви дава възможност да паснете този файл с PHP интерпретатора, ама така да ви го хайлайтне, не в червенчко, за синичко и така нататък, не да ви е красив сорса. PHPS е съкръщение от PHP source. Съответно, ако направите един линк, симлинк от PHP файл към source файл, към PHPS, го отворите този PHPS файл, реално ще видите source отново, въпреки че PHP интерпретатора ви работи добре. Тоест, има някакви неща, които администраторът трябва да забрани и той трябва да е наясно с тези неща за съответния език, с който работи. Освен това, конфигурацията на вашия апликейшн принципно не би трябвало да бъде в WebRoot-а, но за това след малко. И освен това, има някакви ситуации, в които конфигурацията ви, примерно, е записана в .txt файл. Много чест казус в Windows-ките среди. Или .ini, пак Windows-ките среди. Или .ink, много често в PHP средите. И .ink, тъй като не се пасва от PHP, защото то може да е PHP файл вътре, обаче PHP интерпретатора не знае, че .ink трябва да бъдат пасвани от него.
и по-скоро веб-сървър да не знае това нещо. Съответно, това ви се рендерва като чист текст, изпраща се като текст plain на обратно към веб-браузър. И вие виждате съответно текста, в който като е config link обикновено пишат неща като пароли, юзери и така нататък. Да. И другия интересен казус, оставяме тук един файл и просто казваме, той никой няма да се сети да го потърси това файл. Никой, освен всички ботове в интернет, които постоянно сърчват интернета за всяка такива неща. И те какво правят ми, файла трябва да започва с буквичката А, после с Б, Ц, така нататък. После правят brute force на файлата и ги намират. Като по-често не правят brute force, ами директно знаят какви файлове търсят. Примерно application HIX има, да кажем, WordPress, има index.php, има vp-config.php или какво си. Правят си едно dictionary с файлове, които са well known и проверяват на всяка една гим, на всяка една машина, на всяка една директория, която открият. Някакви въпроси тука? Добре. Следващото нещо, аз ви казах вчера, подслушването. Ако не ползвате SSL горе, реално нямате никаква сигурност. Ето на Wi-Fi, като пусна нещо на порт 80, вие ще ме го видите, ще може да го прочетете без абсолютно никакъв проблем. Контрол на достъпа е само в HTTP протокола. Говорим за HTTP протокола. Е дефиниран само чрез Basic и Digest авторизацията. Като и за Basic и за Digest авторизацията специфично е дефинирано в протокола, че на всеки един request вие трябва да си изпращате юзера и паролата. В случая на Digest-а трябва да изпратите накрая това, което сте се договорили на двете страни. Digest-а е challenge response. Съответно, накрая имате нещо общо, което и двете страни знаете и си го повтаря, и клиента го повтаря постоянно към сървъра. Поне не е истинската парола. Да, ако е хубав дайджест механизма, поне няма да излезе паролата. Но с този съответно, аз ако съм могъл да подслушам challenge response частта, аз мога да я повторя. И идеята тук е, че трябва да накарам сървъра да ми прати същия чалендж. Това е много важната част, защото сървъра изпраща чаленджа, клиента изпраща респонса вече с чаленджа плюс неговата парола и сървъра съответно със същия чаленж проверява вече хещчето не са равни. Но имате го предвид, че тия чаленджи, имплементацията може да не е толкова добра. Има достатъчно много такива модули в интернет, дори стандартни, които не са чак толкова сигурни. И вие реално може да реюзнете съответно тоя дайджест, както го наричат. Другия тип атаки, тук, които сме описали, да гледаме в чуждата градинка, е много широко разпространен. Сега, за всеки един от тия типове атаки, които има тук, аз съм си направил малко повече слайди, за да ви стане малко по-ясно. И сега ще разгледаме Symlink и Path Traversal. Значи, имате следния казус. Имате файла etc path server на една машина. И да кажем, че path server не е толкова важен, може би тук трябваше да сложа shadow файла, в който са хешовете на паролите. Но да кажем, че това е shadow, ще го променя в презентацията. Това, което трябва да направите е на вашата си машинка, логвате се там, имате си аккаунт на shared hosting сервера. Това, което трябва да направите е да линкнете тоя файл към някакъв файл, който ви е web visible. И в момента, тъй като това е web visible, можете през web server да си го отворите. Сега, вие ако имате shell на тази машина, най-вероятно това файл ще можете да си го прочетете така или иначе. Обаче, защото това е интересно, продължаваме нататък. Тук вие ще можете, може да не можете да прочетете вие това файл, защото сте юзера Hix, не, юзера Pech. Обаче, юзера Apache, който рънва web сервера, може би да е една или друга причина да има достъп да прочете това файл. И тогава става много интересно и аз това съм го виждал. Някои хора правят следното нещо. Един синлинг на /root.my.cnf. В това файл се записва юзера и паролата за root юзера на MySQL. Администратора на MySQL сервера на тази машина. Има много чести случаи, които не мога да разбера защо ги има все още, но /root директорията е root readable. Тоест всеки на машината може да прочете файловете, които са вътре. Като тя не е примерно URL readable, ми е просто searchable, което е напълно достатъчно, а пък файла той е URL readable. Тогава няма никакъв проблем, повечето хора казват, но той не може да листне файловете вътре. На мен не ми трябва, аз знам, че този файл се казва така. MySQL клиента му трябва този файл да се казва така, иначе няма да ви прочете юзера паролата от там и да ги предаде директно на MySQL сервер.
тъй като аз го знам, единственото тя е да мога да вляза в тази директория, т.е. да ресърча директориката. Перфектно. Съответно, трябва си един синлин такъв, обаче аз все още не мога да го отворя това нещо. Обаче поради някаква причина, Apache Web Server може. И защо, не, тази атака, симлинг атаката, идеята е не вие, не вие да отворите един файл, до който вие директно нямате достъп с вашия юзър на тази машина, обаче другия юзър, този с който се сервират файловете, има достъп. Защо? Защото вие, примерно, давам ви един много прост пример. При мен всеки един юзър е черутнат. Не? Ние сме shared hosting фирма, имаме стотици акаунти на една машина. Тоест много юзери на една машина. Всичките имат SSH достъп до тази машина. Съответно, всичките би трябвало да могат да видят файловете на сетчета. Обаче, ние така сме го направили, че не могат да си видят файловете директно. По никакъв начин. Обаче, веб сървърът трябва да може да види файловете на абсолютно всички, не така. Съответно, те какво правят? Ми правят един симлинк, без да знаят не, че тоя файл съществува. Казват, примерно, home, pencho, наклона на www, наклона на vp-config.php и го симлинкват към текстов файл при тях си в home, pencho, www, info.txt. След това си отваря техния си сайт, веб-сървъра вижда този симлинк и отваря на Pencho в директориката в конфига и го пейства като текстов файл. Това е атаката. И тая атака е супер разпространена. Повечето веб-хостинг фирми нищо не са направили в тая насока, това нещо да не се случва. Ако вие искате наистина да се защитите от това нещо, имате няколко варианта. В кърнала на Linux има един патч с Guard Security, който като го сложите, подобна атака не работи, поради простата причина, че симлинка, който вие сте направили, ето е тук е така, примерно info.txt файла, е олнат от вашия юзер пешо, обаче файла към който сочи, примерно тук е tcpass.srd, е олнат от юзера root и тъй като двата се различават, кърнала казва няма да го пусне това нещо. Ако не ползвате този kernel патч, има няколко фикса в Apache и в Nginx, които дават възможност не, да се превентне тази атака, но трябва да имате предвид, че там има проблем с race conditioning. Тоест, Apache Web Server е проверил този файл олнат ли от кого олнат, от пешо, този файл от кого олнат и след това, след като го е проверил това нещо, в този момент този симлинк е бил променен. И в момента вече, който вие отваряте файла да го четете и да го давате на веб сервер, отваря файла и го чете да ви го дисплейне в браузъра, той вече чете другия файл. Тоест, това е race condition. Подменено е в момента, в който вие го правите това нещо. В момента, в който вие четете файла. Тоест, in user space, много сложно е да се протекнете от този проблем. Следващото интересно нещо е, можете примерно да достъпите неща, които не са visible в интернет, не, не са web visible за другия клиент. Примерно може да прочетете почтата. Тъй като знаем, че почтата на всеки един клиент му стои в неговия home folder в mail папката, единственото, което трябва да направим е да симлинкнем тази папка в някъде web visible за нас и web сервера, вътре да чете тия файлове и ние да му четем почтата. Не се шикувам да работи. Така. Сега моментите, когато вие искате да прочетете, тук без симлинкове, вие искате просто да прочетете даден файл, до който реално нямате достъп, не е visible, вие нямате SSH на тази машина. Тези, на този тип атак се наричат path traversal, като идеята е много проста. Виждате, тук е едни точки. Всяко едно двоеточие реално казва, върни се една директория нагоре, върни се една директория нагоре. И сега вие не знаете колко директории нагоре, обикновено това, което правят атакуващите са между 7 и 13. Като 7 е най-честия казус. 7 до 8 са най-често разпространените нагоре. И какво означава това? Че ако нашия application се намира в home, pesho, www, една надолу, втора надолу, трета надолу и стигаме до слеша. От слеша надолу не може да се отиде, съответно всяко едно точка, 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 точка ни връща се в слеша. Което не е проблем. И в един момент от времето ние казваме, окей, слеш etc, слеш password. И отваряме файл, който не е достъпен през web. Честито, отворихте файл, който нямате. Много лесно това се проверява не точно с файл, който задължително знаете, че го има на тази машина, като password файл е задължително да го има всеки един Linux Unix. И други интересни неща, примерно изнесли сте си VP конфигуриране, това ви е конфигурацията на WordPress, сте си изнесли някъде малко по-назад, не, да не се вижда в, да не е accessible през web, т.е. ако случайно администратора се прецака нещо и почнат PHP-та да се пасват като текст, да не ви излезе паролата. Казвате, всичко е 6. До момента, в който не използваме path traversal атака, с която съответно точка, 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 точка да отидат назад. Какво правим за
Следващото нещо, което е също интересно, вчера ви казах за URL encoding. Ей, някои хора ще кажат, няма проблем, аз ще направя protection, в който ще кажа точка, точка на клона, не трябва да има втора URL. Не така. И погледнете последния ред. Там няма точка, точка на клона. Но това е URL encoded, точка, точка на клона. Съответно, току-що преминахме вашата защита. Следващото интересно нещо е, че освен URL encoded, може да използвате други типове енкодинги, които след първия реквест към сървъра сте разбрали, че сървъра поддържа примерно български, поддържа руски, поддържа някакви други типове енкодинги или UTF-8. В тази ситуация вече можете да предавате информация и в хедерите, и в самия реквест, която е със съответния енкодинг. Много хубаво. Просто тук сменяме процент F нали, на съответния език. Разбирате за какво си говори? Парсинга е малко предсакваща работа. Да? На български кодинг примерно ще бъде процент 3-9. Не, българския не се URL кодва в случая. Защото ти директно ще си отиде и ще го хендълне. Еми, да, ма и за точките важи абсолютно същото нещо. Просто ти не знаеш не и в... Не знаеш в UTF-8 как изглеждат. Аз изобщо не съм си правил продане. URL encoding е най-простото нещо, но съм виждал и други неща. И тук зависи вече как ги хендълва сървъра от другата страна. Тоест, ако сървър е казал, аз мога да чета UTF-8, ти можеш да ми изпратиш всичко в UTF-8. Само че сървъра, като е казал, аз мога да чета UTF-8, той си е зарадил просто един модул, чета UTF-8. Ама ти като си писал конфигурацията вътре, си сложил не, точка, точка на клона, си сложил точка, точка, процент 2F, не така. Ама не си сложил и точка, точка, не еди какво си UTF-8 стринга, другото което е сървъра е възможно изобщо да не поддържа UTF-8 чарактери в конфига си. Тоест ти да не можеш да го напишеш реално, разбираш? Има го такъв казус с няколко имплементации, съм виждал това нещо. Тоест ти... Ти не можеш да защитиш, защото просто не мога да го напишеш там. При което, какво правиш? Ми пишеш си собствен модул към сървъра, за да можеш да се протекнеш от съответните типове атаки. Така, по принцип, това нещо се защитавате в веб сървъра. Хубавите веб сървъри имат стандартна конфигурация вътре при себе си. Настройка, с която може да изключите Path Traversal. Няколко реда са, просто една опция, включвам и изключвам Path Traversal, но другото важно нещо е, че някои веб сървъри ви дават възможност да кажете, окей, той може да се връща назад, но само до веб рута си, т.е. за всеки един хост имаме дефинирана една директория и повече от нея назад не може да излиза. Не използваме за рут, за слеш. Това не чарутваме, реално просто идеята каква е? Вие правите един request, get, наклонена, точка, точка, наклонена, точка. Еди какво си нататък, не така. Той get се пасва от веб-сървър. В момента в който преди да тръгне да търси файла, в момента в който почва да чете това нещо, казва, окей, този път го славяме реативно на примерно homepage. Ето тук е така. Homepage ми е основната директория, или по-скоро homepage www ми е основната директория. И аз взимам всичкия този път, виждам на ни точка, точка на клона назад, така, тръгвам да търся и стигам до homepage www. И от тази нататък не излизам назад. Това ми е първата директория, всичко останало не може да се добави повече. Това е тарикатско, защото самия веб сервер ви го прави и казва, повече от това не може да влезеш навътре. Има такива модулчета за серверите, стандартно, мисля, че го няма нито в Apache, нито в Nginx, това нещо. Така, респонс сплитинга. Това е супер яката атака. Радвам се, че не работи много добре. Пред повечето имплементации вече го хендълват това нещо. Имате следния казус. Правите си кърл към напешо сайтчето и напешо сайтчето поддържа параметър name, който може да му подавате някакъв стринг. Тоя стринг се контролира изцяло от вашия веб браузър. Не, така, вие го изпращате съответно. Стандартно вие си изпращате, ето е този request, при което получавате 302. Респонса го виждате отдолу и той ви казва 302, обаче тъй като вие сте го отворили с слеш на клона на name еди кво си, той ви редиректва, не знае, че не сте имали преди това нещо, сте имали преди main.php въпросителна name равна 0. Което е много готово и с това продължаваме на следващото нещо. Аз съм един много хубав човек,
И изпращам същото нещо. Само че е тук, тя ще я махна вън на балак. Добре, name ми е тоя URL encoded string. Знам, че не го четете, но тоя URL encoded string е, ето е този резултат отдолу. Тоест, ето ви го това тук. 0%0D, процент 0A е URL encoded carriage return new line. Carriage return new line е разделението между хедерите в вашия request. Съответно, вие казвате, веднага казвате на сървъра от другата страна, че е тук и така, имате carriage return new line накрая. Разбирате? Тоест, то не, вместо нона и тук, в началото имате просто единична кавичка, carriage return new line. От другата страна сървъра го вижда това нещо, няма никакъв проблем, свърши ми този хедър, location хедър. И от тази нататък почваме да принтим. И принтим content length 0. И е тук е така. Тоест не очакваме нищо повече. Така. И след това пишем HTTP 1.1. 200 окей, просто. Добър беше вашия request. Все едно отговаряте на два реквеста в един. Вие сте направили един реквест, но сървъри отговарят с две неща. Няма никакъв проблем. Пайплайнинга позволява точно такова нещо. Вие сте направили един реквест и пайплайнинга ви връща два резултата, защото ви трябва. Примерно индекс HTML и неговия CSS. Разбирате ли? Това е валидно, имам го записано в RFC-то и ви казах, че може да се случи. Не, да получите повече от един файл наведнъж. Вие не сте ги реквестнали, обаче идват. Съответно, ето ви го втория отговор, който е content type text HTML. Неговата дължина е 35 знака. Ето ви 35 знака. System is down. Това е. И това какво се получава? Единственото, което съм направил тук е да крафна е този текст, който... Вземете си този текст отдолу, ето е. Напишете в Google не, URL encoder, отваряте сайта, пействате му този текст, взимате си URL encoder текста, не, тотално не ме интересува как се прави URL encoding, взимате този резултат и го пействате в формичката на съответното сайтче и оп, сайтчето вече, когато вие натиснете Submit, ще ви връща винаги System is down. И защо това е интересен казус? Защото вие можете да дадете един така крафнат линк на някого и той като кликне, всеки път ще мисли, че това сайт е down. Не, това е просто трик, който може да направите. И сега, вие си помислите, ама то не е никакъв смисъл да го правиш така. Сега си представете, че правите една страничка, която е много добре индексирана от Google и в тази индексирана страница наредите само и такива линкове. И изведнъж Google ви дава директно search result, в който някой клика и получава това нещо. И сега, тук това е малко useless. Представете се, че тук е така има JavaScript. Тогава ние вече weaponizваме тая атака, ние може да използваме браузъра на този клиент, на този юзър браузъра, може да го използваме, за да направи той за нас примерно Ajax request за някъде. И почват нещата да се навъзват. Response splitting по принцип не би следвало да работи на повечето системи, поради простата причина, че веб сървърът би трябвало добре да ви раздели хедерите, но тъй като той следва все пак стандарта, catch return new line, очевидно е край на този хедър. Обаче от друга страна, вашия application би трябвало да знае, че тези хедери, които сте получили, не трябва да ги връща наобратно. И вашия application, тук говорим PHP-то, Ruby-то, Python-а, първо отзаде, те трябва да знаят, че това не трябва да се пасва. И не трябва да се предава нататък. Това са хедери, за които вие нищо не знаете. Така. Фишинг. Значи, много често големите атаки, свързани с уеба, не, тия, за които се тръби най-много, за които пращат хора в затвора, са свързани с фишинг. Идеята е, че вас ви пренасочват на някакъв сайт, на който сайт реално примерно има копия на PayPal. Изглежда точно едно към едно като PayPal, ама не е PayPal. Не, това е много важно нещо. И просто вие не забелязвате в URL какво пише. Но най-честите казуси, както виждате тук, Windows Update Microsoft.com.fu.td. Колкото по-дълъг е адрес URL-а горе не, на хоста, който е написан, толкова по-лесно на човек тотално да го дисрегадне. Като например може да имате www.facebook.com.myexample.com. Не разбирате. И това е много готин казус, в който вие, ако не да гледате горе какво пише, вие сте директно на този сайт, правите си този сайт, си работите.
казвате SSL, няма никакъв проблем, тоест аз ще си купя за този си subdomain SSL сертификат, ще го верифайна. Да, може да не пише Facebook, но ще пише Facebook, няма проблем. Или Facebook и така нататък. Ще измисля нещо, което е близо да се объркате отгоре, отгоре да не си личи много, че това не е Facebook. И всичко е 6. Другото, което е, ако използвате по-ефтин сертификат или безплатен такъв от Let's Encrypt, в common name на сертификата ще пише примерно www.facebook.com.example.com. Съответно, вие ако не догледате до края до мен, www.facebook, ясно не е Facebook, е затваря. И банката ни, да, банката ни, на .example.com, като го изтървете и до там вече с вашата банка. Идеята е вие да бъдете излъгани, че това е този сайт. Той изглежда досуш като другия сайт. Само дето е прокси за другия сайт. Съответно, вие си въвеждате юзър и паролата. Той ги въвежда обратно от другата страна към PayPal. За вас, не да ви е по-удобно. След което на вас ви се източват всички пари. Вие плащате там 10-15 долара, които сте искали да платите за съответното нещо, за качалката за вкъщи. И в крайна сметка сте с 1000, 2000 или 5000 долара назад. Много лесно се получава. Тук сме сложили Windows Update Microsoft.com, защото има много хора, които доста дълго време си сваляха апдейтите на антивирусни програми на операционната система от някакъв домейн директно, кликнали се някъде, да, не получили се имейл, в който пише, нали, трябва да се апдейтите, това е линка към новите пакети, те просто кликат, разбирате, цък. И до там не отварят другия сайт, изобщо не поглеждат, свалят, сами си го инсталират, това е тип африкански вирус, не, тъй като няма много пари тук, много ви моля, изтрийте си всичките файлове и си изключете компютъра, нали? Така, по този начин не, просто хората биват излъгани и си правят сами проблем. За HTTPS ви казах. Следващото интересно нещо е, сигурен съм, че вие не правите разлика между IPBG и IPBG, обаче и тук е така ATO или ETO или ПТО е на кирилица. Браузъра ви няма да направи голяма разлика до момента, в който вие не кликнете на този линк и тогава браузъра ви ще го конвъртне, съответната буква ще конвъртне на -X или какво си, така както е стандарта в DNS за превръщане на International Domain Names, т.е. от един character set към друг character set, така, към ASCII. Съответно, вие докато не кликнете на това нещо, нищо не се е случило, обаче като кликнете, браузъра вече отгоре ще ви смени хоста. Това са по-старите браузъри. По-новите браузъри, за да не го правят толкова неприятно, защото е супер неприятно отгоре да виждаш -X или какво си, като име на домейн, сега просто ви го пишат на кирилица. Съответно, ако искате да си купите велосипед, може да напишете магазин за велосипеди.com или там BG или каквото е, и този домейн да ви остане на кирилицата. Обаче представете си, че просто си купите домен, който има едновременно кирилица и латиница вътре. Ау, колко неприятно. Или просто може да мапнете българските букви изцяло към латинските букви. Още по-неприятно. И сега вече може да купите сертификат за абсолютно този домен, само че на кирилица. И фирмата ви може да, не, вие може да имате даже валидна фирма, регистрирана по този начин. Има тъпи регистрари и SSL провайдери, които ще ви позволят да направите това нещо. Няма никакъв проблем. Другото интересно нещо е, както виждате, тук сме показали, че може да използвате юзера и паролата като информация, мислидинг за съответно ползвателя на сайта, за да може да го бъркате, не, че това наистина е този сайт, не това точно нататък, си мислите, тук са параметрите. Не? Хората, ако не се усетят, че трябва да има слеш, че трябва да има въпросителна, не? А те повечето хора реално не знаят защо има въпросителна там, защо има слеш. Не? Баба ви със сигурност не знае за какво стана въпрос тук. И просто вижда, да, www.facebook.com, двоеточие, и какво си, няма никакъв проблем, кликам, написвам си паролата. Много ви благодаря от Facebook, че ми спратихте имейл, че някой се опитал се логне с моя акаунт. Да, такъв ще бъде имейла при мен. Така, някакви въпроси тук? Това са дълго. Браузърите много често правят някакви неща, които да са по-лесни за вас. Като например, ако се объркате, ако ми стайкнете нещо, да добави www, примерно.
когато въвежда някаква цифра, се опита примерно да пасне като IP. Не, това мисля, че вече не го правят, но е възможно. Не, особено примерно, че сега имаме IPv6, нали? Което, както знаем, се пише доста неприятно. Така, някакви въпроси тук? Малко почивка ще направим.